Тежка утакмица за нас, виждате, да може да сме и пет изказвам, че Гърция се не попа до игри. Учебната четвъртина и он върши си една отлична екипа, която знам да този изкористи. Мислим да присъди от тих дни, някакво скока у нападу, честито от екипи още на победи. Това е да му даде едно още едно коло до края. Идемо да пробваме да победим и другото кицу. Това е това.